Спокой, ние се качихме. Аз се качих ония ден там, няма никакъв проблем. Честикам, и аз се качих, обаче беше много добро. Батка, честикам, на кой ще го изпращаш? На Жор. Жоро, батка. Абе, Боби. Въобще не ме интересува какво правиш. Те са возили ония ден, ти била? Аз се возих ония ден, нямаш грижи. Ето, почина. Тръгна. Има и песичка. Седи ме, пози се. Аре, мила. Добре, аз ще се Само леко. Само леко. Абе, дебел. Чакай, бе, аз се забъртах повече от тебе да го... Те не ме интересува. Дебел! Това много яко. Добро е. Ай, бих се повозил отново. Свърши. Това ли ми беше курс? Тесто ми колко. Пак върви. Като идиот. Йо, не ще качи се. Не, няма проблем.